Време е да представим и нашият си гост, с когото ще обсъждаме темата. Това е Александър Караджов, немалко известен на шуменци. Здравей, Алекс! Добър ден от мен. Добър ден на всички радиослушатели, които са избрали честотата на Форте Радио 165 FM. Също така и тези, които ни слушат онлайн от други градове. Има такива от Варна, Бургас, Поморие, Русе. Това вероятно визираш твои приятели, на които си казал. Мои приятели, на които съм казал, така че радиото се разраства из България. Чакай. За това предаване беше доста голяма. Радиото се е разраснало от много давна. Слушат го не само в други градове на България, но извън пределите на страната. Но благодарим за рекламата все пак. Моля. Какво мислиш, Алекс? Има ли срамна работа? Това питахме шуменци, питаме и теб. На също съмнение, което беше изразено в анкетата, срамна работа няма. Няма такава. Аз съм работил предимно, понеже съм бил и в чужбина, в Испания. Преди да отида там съм работил в сферата на обслужването, сервитьор барман основно. И като отидах в чужбина, първата ми работа, която намерих на 12-тия ден, беше чистач в една дискотека. И как е след високото ниво в България, едва ли не, и в един момент ставаш чистач? Какво мислиш? Не срамно ли е за теб? Определено беше високо, защото последната длъжност, която заемах тук, беше управител в заведение. И отидах там. Първото нещо, което ми предложиха, чистач в дискотека. И ако направим сравнение с заплащането на управител в България и чистач в Испания, сигурно ще има разлика в пъти. Има разлика, но определено ми плащаха много малко, понеже нямах документи, не знаех език. На 12 ден отивам. Но и заплатата, която получавах там, беше наполовина, колкото вземаха испанците. Но определено много повече, отколкото вземах в България. И в този ред на мисля няма срамна работа, понеже в България хората се разделят, т.е. обществото някои учат за едно, за друго, за второ. Това е определено като има работа. Работят четвърто. И работят четвърто. Докато там и най-малкото в България имаш къде, при мама и при тата, и има къде да спиш, кой да те изготви. Докато отиваш в Испания, трябва да си плащаш наема. Ако не платиш наема, ще излезеш на улицата. Просто немислимо е да избираш. Има ли нещо такова, личния момент, това, че живеем в малък, клюкарски, така да го кажем, град, може би оказва влияние на хората да речем, аз бих работила, не казвам, че визирам себе си, човекът, когато бих попитала, ще каже, аз бих работил в Испания чистач, защото никой не ме познава, но да отида тук в Шумен да чистя някой офис. Това е абсолютно глупаво за мен, но така разсъждават хората в Шумен. Абсолютно има го този момент, точно в малките градове, не знам, в София, Варна, Бургас, не знам дали го има, но в Шумен е така, защото научава се рано или късно кой какво работи и къде работи и по центъра тръгват приказки или той е чистач, той е строител. Всъщност засегнахме точно темата за чистотата, попаднах на интересна информация, а всъщност не е ли това, когато влезеш дори в обществена туалетна или в заведение, или в офиси, дори в общински учреждения, когато видиш, че е изчистено, което рядко реално се случва в България, поне всеки от нас не се ли замисля и така, има един човек, който си е свършил работата, има един човек, който се е погрижил тук да е чисто и да е приятно за всички. Не може ли да погледнем и от тая гледна точка? Все пак, може би наистина в малкия град е унизително да бъдеш чистач, но пък от друга страна все пак този град би трябвало да бъде чист, нали? Предлагам да направим една кратка пауза. Веднага след това продължаваме с разсъжденията по темата. Вас очакваме на телефон 800-255 с мнения, препоръки за теми, които да